Здравейте, дримъри! Тези от вас, които не ме познават, аз съм Ивана и днес ще си говорим за закона за привличането и по-конкретно за утвърждението. Какво е това утвърждение, как да ги използваме, защо са полезни и как може да променим живота си с тях и да запътнем и най-големите си мечти. Ще ви споделя някои неща от личния ми опит, как аз ги прилагам и как и вие много лесно може да ги вкарате в ежедневието си. Ако този тип видеа ви харесват и искате по-често да виждате видеа за закона за привличането, дайте палец нагоре, оставете ми коментар и не забравяйте да се абонирате за канала ми. От сега ви казвам, че отдолу в описанието ще откриете всички останали видеа, свързани с закона за привличането, които аз съм заснела и мисля, че ще ви бъдат много полезни. Задължително ги изгледайте и съм сигурна, че в тях ще намерите много полезна информация, която ще ви помогне да живеете живота на мечтите си и да подобрите всяка една сфера във вашия живот. Днес конкретно ще се фокусираме само върху утвържденията, по-нататък съм ви планувала и още подобни теми, които да разгледат закона на привличането в неговите малки части, например защо не работи, как да използваме благодарността и още други много интересни неща, които ще видите съвсем скоро. Ще започнем първо като изясним какво е утвърждение. Утвърждение е положително изречение, което казваме на себе си, може да е в писмен вид, може да е на ум, може да е на глас, като постоянно си го повтаряме и неговата цел е да промени нашата вътрешна нагласа, нашите мисли подсъзнателно и нашите вярвания. Утвърждени са, например, фрази като аз обичам себе си, аз съм здрава, моето тяло е красиво и здраво, аз винаги успявам да постигна това, което искам, нещата винаги се развиват по най-добрия за мен начин и още много, много други. Знаете, че закона на привличането се опира на това, че каквото мислим и чувстваме, това ни се случва и такъв е нашият живот и такива са следващите събития в нашия живот. Тоест, начинът по който сте мислили и сте се чувствали днес, ще окаже влияние на вашето бъдеще. Ако се интересувате повече за закона за привличането и как точно действа той, ще има линк към видеото отдолу. Записала съм го там, обяснявам всичко супер подробно. Така че няма как да не го разберете, много е лесно и много бързо ще може да влезете в час. Но утвърждението всъщност са малка част от закона за привличането и ни помагат за една конкретна стъпка от него. Закона за привличането гласи, че първо трябва да поискате нещо, след това да повярвате в него и накрая да го получите. Всъщност утвърждението ни помагат за втората стъпка, а именно да повярваме в това, което искаме и в това, което искаме да ни се случи, това, което искаме да бъдем. Много често хората си мислят, че могат да контролират начина си на мислене и доста често успяват, следят какво си мислят, мислят си само за хубави неща. Изобщо положителното мислене дава до някъде резултат, но не трябва да забравяме, че все пак нашето подсъзнание работи постоянно и от него започват нашите вярвания и нашите убеждения за живота, за нас самите и за света около нас, като тези вярвания и убеждения се отразяват на абсолютно всичко и без значение дали си повтаряте аз съм здрав или аз съм богат, ако вие не вярвате в него и подсъзнателно вярвате в обратното, никога няма да може да задействате закона за привличане. Точно това е една от грешките, които много хора допускат. Фокусират се повече върху положителното мислене и не мислят за това, че трябва да променят нещо във вътрешния си свят, за да може да се промени и техния външен свят. Утвържденията ни помагат точно тук. С тяхна помощ можем да променим точно тези вкоренени в подсъзнанието ни вярвания, виждания за живота, мнения и изобщо всички тези неща, които биха могли да ни попречат да имаме живота, който искаме, да имаме нещата, които искаме и да бъдем личността, която си мечтаем да бъдем. Така че, ако имате вярване и то е негативно свързано с вас или света около вас, колкото и положителни неща да си мислите през целия ден, никога няма да задействате закона, ако не промените първо вярванията си. Утвържденията са наше важно оръжие, с което можем да променяме подсъзнанието и да влияем на вътрешния си свят. Също така те много ни помагат да забързаме закона за привличането, да продължаваме да привличаме положителни неща към себе си и да помагаме на тези неща, върху които вече работим. С помощта на утвържденията можем не само да сбъднем мечтите си, но можем да подобрим самочувствието си, любовта към себе си, отношенията си с другите, здравето си и защото утвържденията могат да бъдат използвани в различни сфери. Както ви казах преди малко, с тях на помощ можете напълно да препрограмирате ума си и начина си на мислене да бъде тотално променен, като можете напълно да премахнете или да промените вашите негативни вярвания и убеждения. Също така може да си изградите и нови вярвания и убеждения, които ви помагат по-лесно да постигате нещата, които искате и са ви много полезни и по-нататък в работата ви с закона за привличането и постигане на целите и мечтите ви. Как работят утвържденията? Утвържденията работят много лесно и могат да бъдат използвани от всеки човек по всяко време. Има и много начини, за тях ще си говорим малко по-късно в видеото, но как можем да използваме утвържденията в ежедневието си? Ами именно като постоянно си ги повтаряме. Според мен е много важно да си изберете утвърждения, които отговарят на вашите
цели, на вашите нужди, на вашите мечти, на вашето състояние в момента, като предварително трябва да направите нещо като свое вътрешно проучване, за да видите кои са убежденията и вярванията, които ви пречат и върху които искате да работите. Те могат да бъдат наистина различни за всеки човек. Аз самата съм работила върху някои неща, в момента работя върху други и това нещо изисква време. Не очаквайте промяна от днес за утре. Трябва да сте много дисциплинирани, много постоянни и общото постоянно да повтаряте или да пишете тези утвърждения. Както ви казах, това са кратки изречения, които вие трябва сами да прецените какви да бъдат и какви биха ви свършили работа, защото това, което работи за мен, може би за вас не е толкова важно или вие нямате такъв проблем в себе си, нямате такова убеждение, което искате да промените или да създадете. Така че би ви посъветвала преди да започнете работа с утвърждения да се вгледате малко в себе си, в начина си на мислене и да видите кои са нещата, които ви спират и от какво имате нужда, за да се развивате и за да си помогнете със закона. След това, че сте решили в кои сфери искате да си помогнете с утвържденията, препоръчвам ви в началото да започнете с 1-2, а след това може да вкарате още и още нови, когато видите как ви се отразяват нещата, кой метод точно работи за вас, обзето стартирайте с нещо малко. След като сте избрали сфера, в която искате да работите, например със здравето си, едно от моите любими утвърждения в тази сфера е аз съм здрава и се чувствам чудесно. Това е нещо, което постоянно си повтарям и тук идва и точно как да прилагате утвържденията, а именно постоянно трябва да си ги повтаряте. Някои хора си ги пишат, други си ги повтарят, аз лично си ги повтарям постоянно и съм си създала някои ритуали, ще ви споделя малко по-късно. Но това е основното нещо, което трябва да правите. Трябва упорито и постоянно да си ги повтаряте всеки ден, докато не започнете да виждате промяната. В началото ще ви се струва странно, все едно лъжете себе си, все едно си говорите някакви странни неща, които в момента не са верни, не са пред вас, не сте тези хора, но пък е много важно вашето твърдение да отразяват не това, което сте в момента и това, което имате в момента, а това, което искате да бъдете и това, което искате да постигнете като вече постигнато. Така с времето малко по малко ще може да промените вътрешните си вярвания и убеждения и след това много по-лесно ще може да сбъдвате нещата, които искате и тук вече с положително мислене ще се случват нещата много по-лесно. Утвържденията не само повдигат вибрацията ви, но и ви карат да вибрирате на вибрацията, на която е и това, което искате и всъщност това е единственият начин да се доближите до него, когато сте на една вибрация с него. И така с времето, с дните, с седмиците, с месеците, вие започвате да променяте вътрешния си свят, започвате да се чувствате различно, да мислите различно, вече сте убедени в съвсем различни неща, говорите съвсем различни неща, защото според мен нашите убеждения се отразяват не само на начина по който мислим, но и на начина по който, но и на начина по който говорим и в крайна сметка ще започне да се отразяват и на света около вас, така че очаквайте големи промени след като започнете да работите с утвърждения. За какво могат да се използват утвържденията? Както ви казах, утвържденията могат да се използват за абсолютно всичко. Като започнете от вашето здраве, семейство, това да имате партньора, който искате, да обичате себе си, да подобрите самочувствието си, за кариерното ви развитие, за това да имате приятелите, които искате или имате нужда да имате, за подобряване на контактите, за начина по който изглеждате, защото може да влияете с утвържденията на абсолютно всяка една сфера в живота си. Второто нещо, което е важно да знаете, когато съставяте вашите утвърждения е, че те трябва да бъдат положителни изречения в сегашно време. Повтарям и акцентирам в сегашно време. Вашето утвърждение не трябва да бъдат аз ще съм богата, аз ще съм здрава, аз ще карам тази кола. Няма ще. Трябва да си представите нещата, все едно вече са се случили и това да е вашето утвърждение. Аз съм здрава, аз съм богата, аз изкарвам еди колко си пари на месец. Аз имам такъв, такъв и такъв партньор до себе си. Аз обичам и одобрявам себе си. Това са утвърждения. Друг ключов момент е винаги да използвате положителни утвърждения. Тоест, когато започвате да подготвяте утвържденията си, не дейте да използвате негативни думи. Няма, не, не мога, не искам, няма повече без такива неща. Тоест, ако искате да се отървете от кредитите или подобен проблем, вашето утвърждение няма да бъде аз вече нямам кредити. Защото тук вече има кредити, което е негативна дума и нямам, което също е негативна дума, ами ще бъде аз живея в изобилие и изкарвам повече пари, отколкото мога да изхарча. Ето ви едно положително изречение, поиграйте си с тези неща и не използвайте негативни думи, отново го подчертавам, много е важно. Ще ви дам и още един важен пример, свързан с здравето. Аз не съм болна вече или аз вече не страдам от... Това утвърждение няма да ви свърши работа, защото така утвърждавате болестта и това, от което искате да избягате. Вашето правилно утвърждение в такъв случай ще бъде аз съм здрава и се чувствам прекрасно. Или аз кипя от енергия и всеки ден се чувствам все по-добре и по-добре.
утвърждения като не ме боли вече и нямам дългове, няма да ми свършат работа. Така че бъдете много внимателни, когато избирате думите, които използвате във вашите утвърждения. Друг съвет, който бих ви дала, е да изберете кратки утвърждения като мантри, които да ви бъде лесно да повтаряте много-много пъти на ум или да ги записвате, зависимо от кой от методите сте избрали. Моите утвърждения винаги са много кратки. На мен ми е много лесно да си ги повтарям така и се получава едно припяване на ум. Аз съм здрава и се чувствам чудесно, аз съм здрава и се чувствам чудесно. И не знам, много по-лесно ми е да си повтарям нещо такова, отколкото нещо супер дълго. Така че моят съвет е вие да се придържате към по-кратки утвърждения, такива, които работят за вас. Разбира се, ако трябва да включите малко повече неща, окей, но нека голяма част от утвържденията, които използвате, да са по-кратички, за да ви бъде по-лесно хем да ги запомните, хем да ги записвате, хем да си ги повтаряте. Тук искам да вметна, че едни от най-мощните утвърждения са тези, които започват с аз съм или мен. Аз съм здрава, аз съм щастлива, аз обичам себе си, аз одобрявам себе си, аз правя всичко с лекота, аз се справям отлично с работата си. Това са едни от най-мощните утвърждения. Използвайте ги умно и често и не забравяйте винаги да бъдат положителни. Накрая ще приключа тази точка, като обобщя какви трябва да са вашите утвърждения. Положителни, без негативни думи, винаги в сегашно време, все едно нещото се е сбъднало и възможно най-кратки. Кога да използваме утвърждения? Аз лично би ги посъветвала да използвам утвърждения всеки ден. Аз използвам утвърждения всеки божи ден, вече се е превърнал в нещо като част от мен. Имам утвърждения, които използвам и до ден днешен от години наред и все още спомням как колежките ми се смеха, че дори пред компютъра ми на работа имаше един екстакъв лист разпечатан и на него пишеше: нещата винаги се развиват по най-добрия за мен начин. Това е нещо, което винаги си повтарям, всеки ден си повтарям, много пъти на ден си повтарям и го правя от години и вярвам в това нещо и вярвам, че все повече и повече го вкоренявам в моето подсъзнание. А веднъж вкоренено във вашето подсъзнание и начин на мислене, такова утвърждение може да ви направи услуга в много сфери, защото повтаряйки си, че нещата винаги се развият по най-добрия за вас начин, няма значение дали става въпрос за вашето здраве, за вашия финансов живот, за вашия любовен живот и защото във всяко едно отношение Вселената ще се грижи нещата винаги да се развият по най-добрия за вас начин, така че за това утвърждение ще го включа към любимите ми накрая, които бих ви посъветвала да използвате. Но да, аз лично ги използвам всеки ден. Пробвала съм различни методи, може би тук е момент и вие да експериментирате и да видите кой е вашият. Важното е просто да го правите възможно най-често и най-дълго време. Затова аз имам утвърждения, които си повтарям всеки ден, имам утвърждения, които си повтарям само в определени моменти или само в определени моменти от деня. Представете си като малки ритуали, например, винаги когато се къпя или пък си слагам лосион на тялото, винаги утвърждавам: аз имам красиво и здраво тяло, моето тяло е способно на чудеса, аз съм здрава и се чувствам прекрасно. Много често, когато се гримирам или съм пред огледалото, вече ми е навик, когато се погледна в огледалото, си казвам: обичам те, аз обичам и приемам себе си. Изобщо е такива малки неща, които може да включите в ежедневието си, докато хапвате, докато пътувате, докато вървите до спирката или просто такива малки моменти, в които всеки път може да си повторите няколко пъти нещо, с времето се натрупват и наистина дават резултат. Ще видите и ще ми благодарите. Друг метод, който съм използвала през годините, но не знам, като че ли за мен не е от най-работещите, лично за мен, знам, че при много хора работи, е записването на утвържденията. Може да вземете едно утвърждение и всеки ден да си го записвате по определен брой пъти. Имах един период от време, в който всеки ден си записвах няколко мои утвърждения, но тъй като не видях кой знае каква разлика, реших, че за мен няма нужда да си губя времето с записване на утвърждение и започнах да си записвам благодарностите, което пък тогава видях голяма разлика и тогава почувствах голяма разлика, така че за мен записването на утвърждения е метод, който при мен лично не работи, но вие може да тествате и да видите дали ако сутрин, когато например си пиете чай или кафето, си запишете няколко пъти утвържденията, може пък да работят за вас, ако вие така по-лесно се концентрирате и фокусирате. Друга техника, която може да пробвате, е да си ги напишете на различни листчета и да ги оставите на различни места в дома си или както аз си бях оставила в офиса пред компютъра. Може да ги залепите на хладилника, на огледалото, някъде където често ги виждате. Всъщност това са такива фрази, които да ви се набият в съзнанието. Всъщност това е целта на нещата. Просто да си ги набиете в съзнанието и те да станат част от вас и от вашия начин на мислене. Така че за мен този метод работи, аз съм го използвала по този начин и продължавам от време на време да си оставям тук там по някоя бележка или пък някой надписче, така че не пречи и вие да пробвате дори и слагането на надпис на десктопа на телефона.
на десктоп. На wallpaper на телефона би могло да ви помогне и така постоянно да си припомняте упражнението, което искате да използвате в момента. Друг начин да ги използвате е по време на медитация. Има специални медитации само с утвърждения. Аз лично в момента не използвам такива медитации, но пък вярвам, че има доста силен ефект. Преди време много често си пусках, когато работя, на заден фон да върви съвсем лека музика на определена честота, мисля, че съм ви го споделяла и преди. И по време на тези записи постоянно вървяха положителни утвърждения. Много ми беше яко, даже не знам защо спрях. Имаше един период от време, в който Боби започна да работи home office предния път. И всъщност него малко му пречиха, затова мисля, че го спряхме, но като цяло ми беше приятно и мисля отново да започна да го правя. Така че ако и ви имате възможност да слушате утвърждения, докато правите нещо друго, пробвайте, мисля, че ще ви помогне отново да се фокусирате върху тях и да влияете на подсъзнанието, защото вие всъщност така може да му влияете, докато правите нещо друго. На много места пише, че е много важно да използвате утвърждения сутрин, точно след като се събудите и точно преди да заспите. Смятате, че тогава мозъка ви е на определени вълни. Може да се поинтересувате малко повече от темата, аз няма да се задълбочавам, но отново нещо, което много харесвам и практикувам, т.е. първите неща, които да си помисля сутрин, да са моите утвърждения и последните неща, с които да спивам вечер отново. Смятам, че особено сутрешните са много важни, защото така давате тон на деня и той може да започне по много положителен и много красив за вас начин и да ви помогне да се откъснете от проблемите, които може би имате в момента и да се фокусирате върху това, което може да е и е и ще бъде, защото аз вярвам, че утвържденията работят и ще ви доведат до там, докъдето искате да стигнете. И смятам, че с нещо толкова малко и всъщност толкова силно и може да промени толкова много живота ви, че наистина си заслужава да опитате. Дайте си време, дайте си месец, дайте си два, бъдете дисциплинирани, бъдете постоянни, не се отказвайте и се оглеждате за резултатите. Вярвайте, повярвайте в това нещо. Постоянството и вярата са две много важни неща, свързани с закона за привличането и утвържденията, които ще ви помогнат не само да изградите и развиете характера си, но и да постигнете нещата, които искате. За мен утвържденията са нещо, което много ми е помогнало да бъда това, което съм и да се променям през годините. Много пъти съм ви споделяла, че през годините съм се променила много. Ако ме познавахте преди 13, 14, 15 години, може би щях да имате съвсем различно мнение за мен, защото аз тогава бях много по-различен човек, имах много по-различен начин на мислене и според мен го промених точно с помощта на утвържденията и закона за привличането, защото видях проблемите, осъзнах кои неща ми пречат, кои мои вярвания, кои мои убеждения са ми пречели толкова години да бъда това, което искам и да бъда най-добрата своя версия. И в момента осъзнавам, че има такива неща. Не си мислете, че някой е перфектен, напротив. Аз всеки ден откривам нови неща за себе си и вие ще видите как с времето, изчиствайки един проблем, един начин на мислене, едно ограничаващо убеждение. След това откривате следващото и следващото и следващото. И всъщност, според мен това е една постоянна работа със себе си, която си заслужава да поемете и си заслужава упоритостта и усилията. Така че, мисля, че утвържденията бяха тези неща, които ми помогнаха лесно да променя тези черти от моя характер, които не харесвах, като това, че не се харесвах, не се приемах, правех компромиси със себе си, бях супер негативна, постоянно се оплаквах, очаквах другите да се грижат за мен и да ми дават някакви неща, които никой друг не е должен да ви даде, освен самите вие. Изобщо има толкова много неща, които може да промените с този начин на мислене. И финансовото си състояние, и партньора до себе си. И аз съм във връзка, в която не съм се чувствала комфортно и партньора ми не ме уважава, не уважава моите чувства. И мисля, че с помощта на утвържденията и на закона за привличането успях да променя тези сфери в живота си. В момента работя на други неща, както ви казах, винаги ще има какво още да направите и това е хубавото нещо, защото не е нужно да се променяме изцяло изведнъж, може да работи малко по малко и виждайки резултатите да продължаваме напред. Надявам се, че с това видео и с утвържденията ще може да постигнете прекрасни резултати. Пишете ми, когато започнете, пишете ми, ако имате нужда от помощ, особено при формулирането им. И дори искам да ви поканя, ако имате нужда от съвет или се чуете дали някои утвърждения сте го формулирали правилно и не се притеснявате да го споделите с мен и с моите последователи, оставете го в коментар отдолу и аз или някой от моите последователи ще ви помогне да го формулирате правилно и да ви каже дали сте го формулирали правилно. Така че ако имате нужда от помощ, оставете си утвържденията отдолу. Също така може да ми оставите в коментар и какви утвърждения ви използвате в момента, ако използвате такива. Много важно, мисля, че не го споменах досега,
е, че понякога много от нас използват утвърждение без дори да се усещат. Знам, че много хора използват като цяло закон за привличането без да се усещат, но това с утвържденията е много често срещано. И тук ще ви споделя за някои негативни утвърждения, които аз самата съм имала и за които да се следите. Това също са утвърждения, просто ги използвате срещу себе си. И затова ви казвам, внимавайте какви думи използвате, дори когато си мислите и когато говорите. Така, да започнем все пак с утвържденията, които понякога използваме несъзнателно и ни вредят. Аз нямам късмет. Винаги на мен се случва. Все аз изпадам в странни ситуации. Все на мен не ми върви с мъжете. Все на мен не ми върви с работата. Все на мен не ми върви с шефовете. Все на мен не ми върви като цяло. Много съм глупав, пак допускам грешка, ето пак обърках нещо, аз винаги обърквам нещо, ето пак сгреших, аз винаги греша и всякакви подобни неща. Хора, това са утвърждения и ги използваме ежедневно, без изобщо да се усещаме. И по-лошото е, че влагаме в тях супер много емоции, което ги засилва още повече. И такива утвърждения трябва да сте много внимателни, особено ако ги засичате често в съзнанието си, обърнете си внимание и просто ги заменете с нещо, което е обратното на тях. Аз имам късмет. При мен нещата винаги се развиват по най-добрия за мен начин. Аз винаги срещам прекрасни хора. Мъжете в моят живот са прекрасни, кавалери. Изобщо това, което искате, просто го формулирайте. Това беше всичко, което исках да ви споделя за утвърждението. Надявам се, че това видео ви е харесало, било ви е полезно. Оставете ми коментар, ако е така, и дайте палец нагоре. Темата ми е много на сърце, много ми е важна, много ме вълнува и смятам, че може да помогне на много от вас. Така че изгледайте и останалите видеа по тази тема, които съм заснела. Интересувайте се, четете книги, ще сложа линк и към видеото ми с книгите, които са променили живота ми. Много ще ви харесат, голяма част от тях засягат точно тази тематика за утвърждение, така че там ще намерите литература, която ще ви помогне. И просто не спирате да се интересувате, да четете и да търсите информация. Това е всичко за днес. Благодаря, че отново останахте до края на това видео. Пожелавам ви един прекрасен и усмихнат ден и ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!